Скъпи и драги зрители, нека да изпратим писма на нашите уважаеми депутати и партийни водачи и да поискаме от тях пълен референдум за членството ни в Евросъюза и във всички международни съюзи, международни формации и международни сглобки, понеже мутрите в нашата родина получават техните фондове и субсидии точно от мутрите по света и мутрите на световните банки. Нека поискаме в този референдум да има стоп на Световната банка и на Европейската банка и на тяхната подмяна